Така, добре, започваме. Това, за което исках да ви разкажа, е за една от най-масовите дейности на Българско дружество за защита на птиците, а именно за мониторинга на обикновените видове птици. С това закачливо заглавие, че птиците се борят на пролет, всъщност се обръщаме към мониторинга на птиците около нас през гнездовия сезон. Обръщаме внимание на гнездящите видове птици. Разбира се, птици борим както по време на миграция, така и през зимата, но тази дейност, за която искам да ви разкажа, е фокусирана на гнездовия сезон, периода през който птиците отглеждат своите малки. Накратко, дейността се нарича мониторинг на обикновените видове птици, или МОВП, също известно още. Какво е МОВП? Казахме, че нарича се мониторинг на обикновени видове птици, но всъщност участниците в тази дейност наблюдават и записват абсолютно всички видове птици, които успеят да видят и разпознават. Смисълът от това е да оценим какво се случва с тези птици. Дали се увеличават, дали намаляват. По този начин да оценим и състоянието на средата, която те обитават. Когато съберем една група птици, независимо дали те се увеличават или намаляват, ние разбираме какво се случва със състоянието на средата. Понякога това е в положителна посока, това е понякога в отрицателна, и след малко ще ви покажа примери. Също една от нашите цели и една от причините да провеждаме тази дейност е да записваме повече наблюдения, които да ни помогнат да направим карта на България за разпространението на птиците, т.е. атлас на гнездящите птици. Тъй като има участници, като всички вас, които сте се присъединили тук от цялата страна, успяваме да покрием така една голяма територия от страната и да открием птиците, които се срещат в различни места. Едно от най-интересните неща и причините, поради която започнахме да провеждаме този мониторинг и тази дейност, е, че България наистина е от най-богатите на птици места в Европа. Тук на тази карта виждате разпространението на полската чучулига, която има на снимката горе в дясно. На картата се вижда, че колкото по-червено е едно място, толкова повече птици има на единица площ. Виждате, че в България е една от най-горещите точки за полската чучулига специално. Има, разбира се, места, страни около нас, за които няма данни, и затова картата е празна. Това не означава, че там няма тези птици. Срещат се и там, но за Балканите Българско дружество за защита на птиците е първата организация, която започна да провежда този мониторинг на птиците и която първоначално стартира с един доста добър набор от участници, които бяха над 50-100 човека. Постепенно с времето, вече повече от 15 години, успяваме да наблюдаваме, да следим състоянието на птиците в различни места. Има хора, които се присъединиха в инициативата още самото начало и вече повече от 15 години проследяват изменението в видовия състав, в обилието на птиците в любимите си места. Така че много, много интересно да се проследяват промените, които виждаме в цялата страна. Ето така изглежда един от резултатите. Всъщност, когато съберем всички видове птици, които обитават земеделски земи или гори, ние разбираме какво се случва с тази среда. И ето тук една илюстрация, която е базирана на 50 вида птици. Птиците от земеделските земи се оказва, че намаляват с около 30% за последните 15 години, докато птиците на горите, вижте, че дори се увеличават. Причините са различни и това е малко по-различна тема, но най-общо мога да кажа, че някои от факторите за намаляване на птиците в земеделските си земи е така, от една страна интензивното ползване на земите, активно ползване на химикали, също така разораването на затревени площи и сиченето на храсти.
От друга страна, разбира се, и изоставянето на места, които обрастват и се превръщат в гори, което пък от своя страна се отразява положително на някои горски видове птици. По принцип в горите няма чак толкова рязко видими промени и затова при тях малко по-трудно се отчита промени в състоянието. Разбира се, ако една гора бъде изсечена, веднага ще видим промени. Но ако гората си е на място и не се изменя толкова във времето, няма да има изменение на видовия състав до такава степен, каквато би имало при птиците на откритите пространства или тези на земеделските земи. Така че с наблюденията, с резултатите, които участници като вас успяват да запишат, успяваме да оценим състоянието на тази среда и в резултат на тези наблюдения да предприемем съответните мерки. Важно е да се каже, че всички тези графики, които може би за част от вас са малко скучни, но те са един много важен политически инструмент, с който може да се опазват земите в много голям мащаб, включително национално, дори европейско ниво. Така че изключително ценна информация и има редица инструменти, нормативни документи, които ползват тези данни, за да оценяват успеха си. Ето така изглежда едно разпределение на видовете, което имаме за последните 16 години. Това е последната оценка за състоянието на птиците от миналата година. За щастие, виждате, една четвърт от птиците се увеличават 26%, също толкова приблизително са с стабилно състояние. И намаляващите видове за щастие са по-малко от увеличаващите, но пак са страшно много, близо 20%, една пета от видовете намаляват. Така че е доста важно да продължим да следим измененията в състоянието на видовете и да предприемем съответните мерки. Има една четвърта категория, която сме нарекли неопределени. В тази група птици са видове, които променят така състоянието си в много широки граници и не можем да определим категорично, поне математическите модели, които ползваме, не ни позволяват да определим категорично какво се случва с тези видове. Затова предпочитаме да ги оставим в такава група неопределени, отколкото да ги причисляваме към едната или другата група. В крайна сметка целта ни е да съберем и комуникираме обективна информация, която да е реална. Така че предпочитаме да остане група с неопределени видове. Общо виждате, че това са 74 вида. Оценяваме състоянието само за видове, за които има достатъчно наблюдения. Общо във всички площадки за мониторинг, които са над 200 в момента, са регистрирани над 200 вида, но не за всички има достатъчно данни. Единични наблюдения не можем да включим, тъй като е нужно да има една поредица от наблюдения на един вид, за да можем да оценим дали той се увеличава или намалява. С единични наблюдения няма как да стане. Затова от всички видове едва 74 оценяваме и комуникираме. Затова всъщност са ни нужни и повече участници, за да можем да покрием още по-голяма част от видовете и част от страната, където все още няма места за наблюдение, за да може да включим повече такива видове и да знаем какво се случва с тях. Ето така изглежда картата на България, където преброяваме птиците. Виждате, че най-много хора има около големите градове, разбира се, което не е изненада. Това са София, Пловдив, Бургас, в област Велико Търново също има немалко участници, Хасково също има немалко участници. Но имаме нужда от хора, които познават добре птиците и биха искали да се включат в дейността в области, където нямаме толкова много места за броене. Така че ако сте от някои от областите с малък брой
места за броене, може да се свържете допълнително и да не сте също, може, разбира се, стига да имате интерес. Кога броим птиците? Всяка година по два пъти, като едното броене е в началото на пролетния сезон от 15 април до 15 май и още веднъж повтаряме същото броене по същия начин през втората половина на май и началото на юни. С тези две посещения участниците записват и отчитат промените в средата. Разбира се, записват видовете и абсолютно всичко, което успеят да разпознаят. Как става самото броене? Всеки един участник избира свое място, което му е любимо, което му е удобно, където ходи често. Такива предварителни места има избрани, за да може да гарантираме все пак достоверността на данните. И това всеки да отива на най-интересните за птици места. Така че предварително сме избрали един списък с места, които са налични и след малко ще ви покажа как може да ги разгледате. Най-важното е, че когато избере човек едно място, като това на картата, то може да бъде с най-различен терен. Може да бъде равнинно, както е на схемата, може да бъде с пресечен терен, планински, горски. Изобщо всякакъв тип среда може да преобладава в едно местообитание. Когато човек има избраното място, си избира две успоредни пътеки. Възможно да са постоянни такива, или пътеки, или пътища. Наричаме ги трансекти. И по едната пътека върви в едната посока и по другата се връща. Като записва всички видове птици, които вижда около себе си. Вероятно тук най-логичният въпрос, който може да си зададем и много хора често задават, е как всъщност се броят птици и как е възможно да се избегне повторение на наблюдаваните видове, да не дублираме една и съща птица, да повторим така броенето или изобщо да не регистрираме някоя птица. Напълно е възможно. Има обаче съответните подходи. През гнездовия сезон най-интересното и ценното е, че птиците са териториални. Да, разбира се, те летят, но в крайна сметка запазват една територия и когато човек се придвижва по пътеките в своето място, той човек преминава през териториите на тези видове птици. Така че постепенно с едно на ум, разбира се, се преминава през една, втора, трета територия, така че да успее човек да преброи всички индивиди и от всички видове, или поне толкова, доколкото познава птиците. Понякога човек може да разпознава само един вид, да речем дали ще е сива овесарка, дали ще е червеногърба срачка, и записва само този вид. Срачките специално, те са сравнително така стационарни, много по-малко летят, отколкото други видове, така че когато човек ги види кацнали на храст, лесно може да отчете тяхното местоположение и да продължи натам, без да безпокои птицата, стига тя да не е твърде близо до пътеката, разбира се. По този начин се преминава през териториите на различните видове и се отчита съответния брой на птиците. По този начин накрая на наблюденията вече имаме един списък с видове и брой индивиди от всеки един вид. Това нещо се повтаря два пъти през всяка година и колкото повече години се проследява едно място, толкова по-интересно е, за да отчетем дали има нови видове за едно място, дали някои си тръгнали, намалели, изчезнали и така нататък. Наистина има много, много интересни случки от места, които са дали са застроени, дали са обраснали, дали са разорани. Видовия състав се изменя веднага. Птиците са много, много адаптивни. И всъщност това е и една от причините все повече хора да се обръщат към тях и да се опитват да ги наблюдават в абсолютно всякаква среда. За различните типове среда има различни видове. Знаете, в земеделски земи са едни видове, в гори са други, а в града са трети.
Така че дори само по един списък с видове лесно може да преценим горе-долу какъв е типа на средата. Много са приспособими и видими и затова са приети като един от индикаторите за състоянието на средата. Всеки, който все още не се чувства уверен в разпознаването на видовете птици, Българско дружество за защита на птиците организира курсове за разпознаване, които са в повечето големи градове. Те са в рамките на един гнездови сезон на птиците, като започват пролетта и обикновено завършват на есен. Така че ако някой има интерес, може да посети страницата на Дружеството за защита на птиците и да следи за съобщения за набиране на участници. Ако познавате някой от видовете птици в открити пространства, пък и се чувствате малко по-уверени изобщо в уменията си, можете, разбира се, директно да се включите в тази дейност. Как да изберем своето място? От тук на там презентацията става малко по-техническа, но надявам се интересна, особено за хората, които вече са проявили интерес и искат да се включват. Искам да ви представя един електронен бележник, една база данни, която може да ползвате за съхранение на собствените си наблюдения. Изключително лесно и полезно е човек да записва всяко едно свое наблюдение, независимо дали за тази конкретна дейност или за нещо друго. Това защото след време лесно може да се върне във времето и да види къде и кога е наблюдавал даден вид птица, при какви условия. Не само птици, а виждате, че тук може да се записват също бозайници, растения, безгръбначни, земноводни влечуги и така нататък. Така че, който все още няма регистрация в SmartBirds, горещо ви препоръчвам да си направите такава. Тази база данни, този портал, работи също и с мобилно приложение, за което ще ви кажа след мъничко, но първата стъпка от целия процес е да си направите такава регистрация в SmartBirds и, разбира се, има и парола да влезнете в самата страница. Когато сте вътре в профила си, отивате от менюто, избирате площадки. Доста лесно и видимо, така изглежда началната страница на сайта. Когато отидете на площадки, вие ще видите или съществуващи ваши вече избрани така наречени квадрати, или един такъв плюс. От този плюс вие може да заявите едно място, където да броите птици. Натискате заяви нова площадка, при което ви се показва карта на България. Може да от над картата има празно поле, където може да напишете името на вашето населено място. Дали ще е София, Пловдив, Говедарци, Маджаре или където и да е. Напишете името на населеното място, за да видите най-близките около вас места, където може да наблюдавате и записвате широко разпространение видове птици и всичко, което видите, разбира се. Като е важно да се спазва методиката за записване по начина и обход на място, по начина, по който споменах. Когато си изберете едно място, просто цъкате с него върху, с мишката върху него и натискате заяви горе в дясно. Ето горе в дясно пише заяви. Преди мястото да бъде одобрено, ще го виждате така, с жълт полигон, но след като бъде одобрено, то вече ще е активно и може да го виждате дори в мобилното приложение. Така изглежда страничката ви от интернет страницата. За да го видите в мобилното приложение, първо, разбира се, трябва да си го инсталирате. За добро или лошо, за момента е налично само за Android. Може да го ползвате с таблет или мобилен телефон. Първоначално ще ви пита за потребителско име и парола, които имате вече от сайта, така че ползвайте тях. След което вече сте вътре на началния екран, който виждате тук на схемата вдясно на екрана. Влизате с вашето потребителско име и може да започвате вече вашите записи.
Ако искате да участвате в мониторинг на обикновените видове птици, най-горе има поле източник, където натискате MOVP. Това е съкратеното от мониторинг на обикновените видове птици. Много е важно, когато започва самото наблюдение. Още веднъж ще ви пита приложението къде искате да записвате своите наблюдения, да му кажете още веднъж MOVP и по този начин ще се отвори специална форма, в която да записвате наблюденията си. Няма да навлизам в повече технически детайли какво се записва вътре, но е важно да отчетете вида, разстоянието до птицата и броя. Като разбира се, конкретизира се името на мястото и въобще зато това е, което е необходимо като информация. В момента предстои обновяване на приложението, с което да го направим още по-лесно и достъпно за повече хора. Така че надявам се да ви е интересно и да успеете да се включите да записвате. Когато сте приключили с мониторинга на мястото, ето така изглежда картата. Реално вие с цъкане върху екрана може да отбележите местоположението на всяка една птица. И това е изключително важно, защото виждате ролята на всяка една част от мястото. Виждате колко важни са храстите и дърветата в това конкретно място. Вижте, в открито пространство почти не съм наблюдавал птици. Почти няма. Всички записани видове са именно в горите, в храстите, в крайречни долини. Има, разбира се, и птици в открити пространства, но са много по-малко. И по този начин с точното локализираме на местоположението на птицата, много така ясно показвате къде, кое е важното място за опазване, какво целим и къде, каква среда обитава птицата. Така че много полезно и това е всъщност разликата с други приложения, които са известни вероятно за част от вас в средите на орнитолозите. Така че това е една от основните разлики и с която много се гордеем. Когато сте приключили с записването на всички наблюдения, в горната част на екрана има един бутон край, който натискате и излизате от този така наречен мониторинг, след което на началния ви екран ще има изписан брой мониторинг и закачване. Тук в случая, вижте в червения правоъгълник пише 0, но ако имате такъв направен мониторинг, ще пише 1, 2 или повече, колкото пъти сте провели такъв мониторинг, при което натискате качване и всичко тези записи може да после да разгледате в вашия профил в интернет страницата. Влизате в профила си и всичко, което сте имали на екрана, се визуализира, се показва на карта в профила ви и може спокойно да разглеждате, да редактирате, да видите стари данни, стари ваши наблюдения от предходни години. Така че супер интересно. Което общо взето приключва моята презентация, едно кратко представяне, но надявам се да съм запалил вашия интерес и да успеете да се включите в тази дейност. Ако имате някакви въпроси, тук има моя имейл, на който може да пишете. С част от вас се познаваме лично, така че можем да контактуваме и лично, разбира се, ако не съм отговорил на част от въпросите ви. Това, което е важно за избирането на местата е да са ви удобни и да може да ги посещавате с лекота, така че да продължи по-дълго време самото наблюдение на птиците и да отчитаме съответните промени в състоянието и на птиците, и на средата. Благодаря ви за вниманието. Сега мога да прегледам въпроси, ако има такива. Ако няма, мога да ви пожелая приятна вечер, ако няма. Ами, здравейте! Нели Дончева съм аз, имам въпрос.
Да, слушаме. Искам да питам сега в приложението, като си го отворя на телефона, не ми се появява този слой в източници за МОВП. При мен ли някакъв проблем има? Трябва нещо да апгрейдвам ли? Това ти разказваше, аз го пробвах да видя. Да, натисни единични наблюдения. Да, добре. От единични наблюдения, начало. Така, единични наблюдения. След което, веднъж да. При първия запис на вид, отново се отваря един екран, който... Където трябва да изберете мониторинг на обикновени вид аптици. Да, вече излезе. Добре, готов. Да. Благодаря, разбрах. Значи, вече тук може да се въвеждат съответните полета, информация съответните полета, като има разстояние и брой на птици. Да, ясно. И още един въпрос имам. Да. Разстоянието между трансектите, има ли някакво определено разстояние между двете да. Пътеки? Да, препоръчително е това разстояние да е около 500 метра, за да не се дублират птиците, да не се записват едни и същи видове два пъти. Така че около 500 метра е хубаво да има между два трансекта. Благодаря. Аз нямам други въпроси сега. Здравейте! Здравей, Миджун! Здравей, Данчо! Искам да попитам, понеже аз отдавна ползвам това приложение и участвам в мониторинга на египетския лешояд в Провадия. И всеки път, почти всеки път, когато посещавам място на гнездовете на египетския лешояд, въвеждам данни, само че въвеждам от мониторинга на египетския лешояд. Тези данни, дали се вкарват и в общите данни към приложението, към тези карти, които ти ги показа преди малко? Да, има ги, всички данни са в базата данни и могат да се видят на карта, така както си ги въвел. Тези тенте са, те могат да се ползват като единично наблюдение за разпространението на видовете птици, което е доста полезно, защото отскоро стартираме така много по-активно, много по-активно да записваме всички гнездящи видове птици. Има една интересна новина, за която мога само да създам една предварителна нагласа, която скоро трябва да пуснем новини за нова предстояща дейност, една от най-атрактивните дейности за всички любители на птици, но няма да издавам повече. Така или иначе, всички тези наблюдения се записват и се ползват, разбира се, така че може спокойно да продължаваш да наблюдаваш и записваш. Да, благодаря. Понеже аз до сега не съм избирал площадка, просто съм излизал и съм си ги маркирал и затова. Това да, тези наблюдения те могат да се ползват само за разпространение на видове. Ако искаш да участваш, значи, в мониторинга, да, си избереш площадка, да си избереш площадка и да записваш видовете в конкретната площадка по методиката на мониторинг, на наблюдение, така че да има разстояние до птиците, с което после се оценява плътността и в рамките на самото място, разбира се. Да, добре, благодаря, Данчо. Моля. Данчо, има още два въпроса. Да, има ли значение колко време наблюдаваме и колко време на ден е препоръчително да се брои? Да, благодаря за въпросите. Ще започна от там, че по принцип плойните птици, които най-вече са активни сутрин и основно тях целим да преброим. Преброяването следва да се осъществява рано сутрин, което означава между 7 и 9 е добре човек да е започнал. Няма значение колко време продължава наблюдението, зависимост от характера на терена, зависимост от това дали е равнинно, дали е гора, дали е планина, може да продължава между 1 час и 2 часа. Максимум, обикновено до 2 часа, максимум 2,5 човек приключва. Препоръчваме човек когато човек брои птиците в едно място, да прави само това,
а не да се разхожда и да снима междувременно, тъй като престоя на едно място води до струпване на птици около човек и се губи бройката. Така че ако сте отишли на място само за да правите мониторинг, е нужно да го направите от началото до края, след което можете, разбира се, да изкарате колкото искате време на място. Така че няма препоръчително време. Това, което препоръчваме като скорост на движение, е около горе-долу 1-2 км в час, което може би нищо не ви говори, но при равен терен спокойно може да проходите мястото и да запишете всички видове птици най-много за 2 часа. Относно другия въпрос, виждам, че има за активен източник МОВП. Източника ще остане като единични наблюдения, след което се натиска при първия запис, се натиска избира се формата МОВП. Тоест, при включване на приложението единични наблюдения, втора стъпка МОВП. Затова, защото се получаваше дублиране и понякога при второто натискане хората избираха форма птици и данните отиваха в съвсем различни форми. Чисто технически неща, които едва ли вълнуват толкова аудиторията, но важните стъпки са, че първо избирам единични наблюдения, втора стъпка МОВП. Други въпроси? Дали има? Мисля, че не. Добре, ами да ви пожелая приятна вечер тогава на всички. И... Благодарим. Приятна вечер. Приятна вечер. Чао. Чао.